Наляво. Кари, айде към мама. Карина, към мама зави. Педала натискай. Кари. Наляво. Айде надясно. Кари, надясно. Към мама. Помахай. Ео. Така. Тръгвай. Натискай педала. Към мен. Айде, натискай, мама. Ама, трябва така да го държиш. Така. Айде, натискай. Айде, трябва при чичкото да го върнем. Давай. Натискай. Айде. Там ще минем. Айде, идвай при мама. Айде, Кари. Нали знаеш, натисни с крачето. Дръж се. Ето! Айде, натискай. Ей! Айде, лекичко натисни, настъпи. Така, задръж сега. Айде. Чу-чу!